Дигни тази най-вероятна туна. Твичери, получихме информация, че на едни скали сминават риби мечове. На двама приятели им е скъсало, а на един му е изяло тунакито. Отиваме да проверим тази информация. Стискайте палци, защото ще ни е нужен много късмет да хванем риба меч тук и то на халхидики. Но първо един плаш и после. На някой от вас може да им се струва научна фантастика да има риби меч тука, но имаме българин, който е хванал огромен риба меч. Иво Джидеров, вижте снимката на огромен риба меч. Рибата е огромна и е се умял да я извади. Явно симулатора му е помогнал, освен многото опит, който има. Така че имаме дори и минимален шанс 0,1%. Отиваме да проверим. Сменяме кар чарджера, това само се чудиме кой да си зарежда първи. Югрин, 30 вата, така че да зарежда по-бързо. И тази джаджа я взехме от нашите приятели от ICE.BG. За спа! Do you catch something? Do you catch something? Хванал ли си нещо? А, не, здрасти, братле. Здрасти, как са? Докарвам ги, тук докарах един, виж ги, там си има 1000. Ама това са кефали? Да, ама идват, гонат, гома не го фаща. Кефалите ли? А има ли лефери? Ами не, няма, тук аз с нощи дойдох, да. Да. И така, каквото видя, ама той няма хора, гледай жега. Ама фула на всекъде с риби, бе. Да, бе, пълно с риби. И нищо не ти взима. Еми, да, да, аз видях, че нещо твичваш. Да, някакви поперчета, цъкам някакви неща, пром. Тъпото е, че нещата са ми в 30 км от тук. И викаме така, сест, тук, че да цъка на компютъра, да се разходя, бате. Да. Еми, пробай, мога да излезеш, защото между тия кефали мога да има и някой лефер. Ами, е там, гледай, какво е пълно. Не, според мен това лефер би трябвало да ми го подсъди. Те ти споследи е лефер, да. В смисъл е тук до 2 метра. Да. Тоя кефал за какво ще си ли? Да, бе, да, бе. Маза учила. Аз пъргам над него. Ма на всекъде е черно от риба. 100% телеферите мога да се ги натиснали. Пайде, успех, радвам се, че се запознахме. Чао. Чао, чао. Хора, пристигнахме тук, взимаме си обяда и гледайте какво става тук. Толкова риба не сте виждали. Ври! Ври! Бално ври! Обаче е нещо страшно. Морето е черно от кефали. Ей, там навътре също. Черно е от риба. Направо е черно от риба цялото море. Абе, между тех май има лефери, бе, брат. Май има некой вълк. Вълк в овча кожа. Между тех да ги поклюцки. Огромни риби. Ето и хората ги снимат. Наистина е атракция. Един гръцки обяд и почваме леферите. Ай! Ай, тука на колегата е така му пожелавам. Скъса ми! Румен хвана първия! Оу, не че ми счупиш тоягата, бе. Ядай, дръж. Я дръж. А Мишо хвана втория. На какво ти удари, бе? На калмари. Не, бе, гледай го. Ей, гледай го, то се е фарал в куцуната, бе. Че е нещо страшно, това не е штука. Ето го, огромен кефалус, ударил се в устата. Беше ли се с кефали и лефери? Откача хора. Хората казаха да им го дадеш в заведението. Да, в заведението. Така ли казах? Да. Е, за какво имам в заведението? Те не знам, вижу, аз съм вижу, твичу, брат, ти правим кечери лайс. Не знам, чак топ. Не е лефер, брат, пак е кефал. Луга. Кефалчи. Казах, че ще бият, ако я пуснеш. Ходи ми я дай. И с специалното участие на воблерите на попката, дуел хардкор, бускат хора. Кое там, глед. Туна. Не има лефери тука. Само тия големите бускат. Не е лефер. Това е... Ето е топалка, брат. Това е топалка. Само го буска. Имаш ли кеп? Чай да дадем на малките рибата. Ще им дам на децата. Дешис! Но. Мулет! За съжаление удари много навътре. Удари навътре, ама пак не се бори като лефер. Щом не скача и не тръска, значи пак е кефал. Тая работа няма да бъде тук с тия кефали. Ето, откачи се. Кефал,
Шо ми има люспа, значи е кефал. Кефалите просто се блъскат в него. Лудница. Аре, покажи се, бе. Не, ма, много удрят, много се закачат странично тия кефали. Цялото море е бурно и... Аре, откачай се, чиче. Откачай се, не те дигам. Цялото море е бурно и е черно от кефали, а някъде там трябва да ги... Някъде там трябва да дебнат леферите. Имахме едно-две проследявания на лефери, но кефалите са много, не знам въобще дали ще искат да вземат. Тия примамки, момчето каза, че и той има проследяване, но просто морето е черно. Всяка проводка усеща дуб-дуб-дуб-дуб-дуб-дуб-дуб-дуб. Гърбове. Буквално кефалите са повече от водата. Хората се питат това нормално ли е. Тук туристите. И аз такова нещо не съм виждал, да е. Буквално черно от кефали. Ще дойдат леферите, може би по-късно ще почнат да ги папкат и тогава ще излъжеме някой. Е, тук ако изскочи някой лаврак, поне кефалите ги няма тук и има някакви дребни платерини, ама те поне няма ни се блъскат по воблерите. Е, тук мога да има някоя стойност на риба. Да, щом ми бягат от воблера тия малките, значи са силно притеснени и нещо ги гони. В дълбините. С пристигането един човек хвана баракуда, това... От големите? Баракуда? Това е добра поличба тук на нея му деня, да се надяваме, че и ние ще ковнем някоя баракуда и ще ви я покажем. Дори и ние да не ковнем, ще ви покажем някой друг. Сега ще видим каква беше проводката тук за баракудата, бавно въртене и тласти. Сега ще проверим. Помниме ли как става номера? Има един стройка точно до мене, мята и коси. Явно има гъсти баракуди, ще е как ракуди. Да взимам ли кепа, бе? Браво, бе. Изтървая. Стой, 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 стой. Браво, бе. Ей, та от хубавите, бе, брат. Браво, бе. Значи аз малко ги не лов. Супер, бе. Браво. На какво? На момотито. Ето го звяра. Е така огромна баракуда в океана ми е пробивала примамка. Това е така наречената морска штука. Дори и тук в Гърция стават по някой път по метър, метър плюс тия. Ето големи очи и удрят ти нощно време в пълен мрак удари този звер. На момоти. Хвана ли я? Хванаме с един друг. Това го направих и аз. Така съм две даже хванах и детката до мене. Това го направих и аз вече. Ама следват ли я? Абе, ти къде идеш, сте ти удря някой приятел. Немаш късмет. Ама следват ли до тук или не? Капваме по един гирус и една бира и отиваме утре. Али така? Не. Ставаме след един час. Ай. Красотата на морския риболов. До 2 часа мятите за баракуди, в 5 часа ставате да ходите на един час към едни скали, на които евентуално могат да минат тунагите или риба меч. Его Румен, колко е щастлив. Как е? Когато вие ставате, а тялото ви отказва да върви. Де, хората си имат още се на дискотека. Буги-буги, малко бузуки. Сутрин сме на лъкчета. Фресче. Сега чакаме и кафето и потегляме. Като минават пеналичните риби, сме вече да видим дали ще имаме места изобщо и откъде точно се слиза. Пожелайте ни успехи и дано минат рибите, защото тук малко положението е тук има, тук нема. Я минат, я не минат. Къде тук сме? Тук е мястото. Не, сега ги почваме. Ето е път слънце. На място на изгрева. Вече има хора, естествено. Казаха ни дома в 5 часа. Ние дойдохме в 7. Опа, аванси. Значи като са ловили рибите и малко сериозна вълна и заради това са били набили рибите, както вчера кефалите. А сега морето е тепсия и ни очаква тежко капо. Или спасяване. Айде, Румене, спасявай. Тебе ми е надеждата да удариш някоя калитарска риба. Риба, риба, риба. Риба е закачил. Откачили си? А?
Беше риба. Е, чакай, ти си с яката въдица. Да, и то с, шорт джига не можа да го такова. Да, ма не се тласкаше като тия пегаличните риби. Нещо беше... А? Дънно. На дъното ли те удари? Като го дигна, не беше от пасажните. Да бе, не, няма нищо общо със закачката си. Беше риба. Той го води 20-30 метра. Браво. Пича май закачи някакъв сериозен групер. Или нещо дънно, я си не грида, я нещо друго, но не успя да го изкара, откачи му се. Сега отиваме да видим от тая страна, дето играеха рибите, защото от другата няма нищо. Ще наблюдаваме хората, ако нещо удари, идваме. Ще се върнем оттам, ако прибляска нещо. Надявахме се влезе поне дребното накита, обаче не. Та сега ще видим откъде може да се стигне евентуално до уния скали. А тук е приказна. Е, тук е на лайк. Но... Един пич ми каза, че е хващал риба меч. Такъв малък, 2-3 кг, а на риба меч. Аз си спомням на Сейшелите, когато вадихме селфиша. Страшно атрактивна риба, много се пори. И изваждането беше епично, защото трябваше да я хванем, за да я вкараме лодката да се снимаме. Капитана трябваше да я хване за носа. Хванеш ли я за носа? 100 кг сейшелски тупан. Той селфи щеше да го вкара в водата. Толкова яко се дърпаше. Зверска риба, и за да я окрутиме, трябваше 3-4 човека да я хванем, за да успеем да я окрутим. Страшен кеф. А, сигурно е малко пътечка, но ние ще минем по тежкия път. И пък някакъв меч. Хубаво стигнахме, ама риби няма. Айде видим дали поне ще влезе нещо. Айде кое дорадце. Нещо. Там хората и при тях е спокойно. Тука са, брат, още са тук. Да, видиме, дано не са кефали. Защото беше такава група, дето не... Група риби, дето не пръска, не скача. И предполагаме, че може да са кефали, но... Ето ги, поне са риби. Длъжни сме да опитаме, вместо да седим там и да се пържим без нищо. Айде. Ей, гледай тук какво. Ей, гледай, брат, тълбички да отчупиш от тях, ние минахме през камъните. Гледай, даже и папони. Нищо ни е. Ние сме от дивото. Место да минем от тука и да си седнем на пипона. Къде са? Ето. Мърдат някакви рибета, брат. Плитко е, ма има някакви риби. Това са били 100% кефали. Просто голям пасаж кефали. Нищо, дойдохме до тука, ще опитаме те и колегите. Гледаме, че не ловат, така че не сме загубили нищо, само може да спечелим. Дай да изплям, башиме по някоя повърхност. Румен фана! Ей! Абе, видели, това беха заргани, бе! Глед, гони ги нещо! Леле! Сега рибата меч ще ми вземе. Рибата меч! Това закоси зарган, ма нещо ги подгони. Браво, чакай сега. Не, в камъните, Аре бе, докарай го да го видим какво е про себе. Конакита да искаш, ватко. Изкарай го. Изкарай, покажем на колегите. Дай го насам зад мене. Покажи на хората как се прави пак. За пореден път. Дигни тази най-вероятна туна. Ще се види ли? Не, това е много навътре, брат. Те, дека да изкараме номер 2 насам. Е бати тунакито. Нашето момче, втори дубъл разписваме. Браво, това е сигурно 5 кила, поне 6. Твичери, това беше нашето морско приключение. За съжаление, гръцкият риболов не винаги е това, което очаквате. Даже в повечето от случаите, когато са ги ловили тунакитата тука и са били големите риби, то ще му откоси с окъра.
е имало яки вълни, направо ги е плискало, било е зверско. За съжаление, сега морето е като тепсия. Било е нещо от сорта, когато са били както бяха кефалите вчера, така е било и тук и се е набило рибите. Така че, като ви каже някой хванал 50, 100, 200 тунакита, се случва много рядко и вероятността да се повтори е много малка. Ако условията не са подходящи и не са същите, рибите не е гаранция, че ще минат. След Омая се метнахме и до морето. Ако сте пропуснали клипа от Омая, отидете и го вижте задължително. Много интересен, супер много готино и интересно място, което със сигурност ще посетиме пак пролета, когато е по-пълноводно, да успеем да хванеме голямата штука. Ай! И не забравяйте да се абонирате!